Не можа да завие така. Не можа, ама не знам дали се смисъл се опитал да спре. Не е глас наса в това в... Събори плочета и... Плочета, да. И се обърна. Защото смисъл пътува нататък, обърна се напред и смисъл... А, гореше ли наистина? Пушеше само пушеш. Това, като,